Слава на Бога, любезни, възлюбени, сестри и братя в Господа, нека да започнем да се изправим всички. Да започнем с благодарности, с молитва към нашия Спасител Господ Исус, който ни слуша, който ни обича, който умря за нас, който съществува, който присъства всеки ден на всяко място и най-вече където сме се събрали двама или трима. Нека да му благодарим, Боже, в името на Исус ние ти благодарим и тази вечер за Твоето безценно присъствие. Моля се, Свети Души, Ти да помажеш нашето богослужение, да докоснеш всеки един, който е дошъл, да благословиш вярващите, да разтовариш вярващите от техния хомот. Моля се, Господи, за Твоят прекрасен мир, който да царува на Това място и тази вечер. Моля ме се, Свети Души, да минеш в нашите души и да излееш вярата и духът си на всички и нека, Господи, Твоята любов да расте във всеки един от нас. Моли ми си тази вечер да помажеш с Твоята светлина, нашето служение и всичко, което правим за Тебе. Нека да се прослави името Ти, нека Твоята кръв да ни уми, да ни очисти и нека Твоето помазание да се движи по мощен начин на това място. Благодарим Ти, Боже, славим Ти и Ти величаеме в името на Исус. И заедно всички брати и сестри да кажеме Амин! Амин! Слава на Бога! Кажи на човека до тебе, добре дошъл на църква. Не спирай, не идваш на църква, му кажи. Нека да хвалиме Бога, да се радваме сестри и братя, да му пееме. Амин! Yeah.
Чуйте сега, Боже,
Боже врага, който се страха, прави радостта. Ти се садамо, нямаш вас на твоя живот. Исус Христос, каза Галина. Господ е нашия покров. Халелуя, слава на Господа, една песен ми запява Святия Дух, която е малко старичка, но е хубава и ние знаеме, така че нека да изпееме. Той ще те води, всякога ще носиш на душата ти. Той ще те пази и ти ще бъдеш силен. Той ще те води, всякога ще носиш на душата ти. Той ще те пази и ти ще бъдеш като на Боявата градина. Той ще те води, всякога ще носиш на душата ти. Той ще те пази и ти ще бъдеш силен. Той ще те води, всякога ще носиш на душата ти. Той ще те пази и ти ще бъдеш като на Боявата градина. Ще възпрекаваш ти we
ще те пази, и ти ще бъдеш силен. Той ще те ради, всякога ще насиш на душата ми. Той ще те пази, и ти ще бъдеш като за да бъдеш напоявана градина от Святия Дух. Алелуя! Аз ще пея, ще танцувам, ще се радвам, Господа моя Бог, радвам, Господа моя Бог, Той ме освободи. Аз ще пея, ще танцувам, ще се радвам, Господа моя Бог, радвам, Господа моя Бог, Той го освободи. Ще пия, танцувам и пея, алелуя. Победа, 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 победа има за нас. А ще пея, ще танцувам, ще се радвам, Господа.
бъде Той, да бъде Исус пред възнишен. Господи, че Ти си всеки ден с нас, че Твоята милост се подновява всяка заран, всяка сутрин, Твоята щедрост пресеква, Господи, към нас. Благодарим Ти, Исусе. Обичам да съм с Тем всеки ден и час, да Те хваля и да пея, и жадувам аз. Обичам да съм с Тем всеки ден и час, да Ти хваля и да пея, и жадувам аз. Айде всички ръце за Господа! Алелуя! Обичам да съм с Тем всеки ден и час, да Те хваля и да пея, и жадувам аз. Обичам да съм с Тем всеки ден и час, да Те хваля и да пея, и жадувам аз. Цар и Господар, цар и Господар на моето сърце. Исусе, Ти си цар, цар и Господар, цар и Господар на моята душа. Обичам да съм с Тем всеки ден и час, да Те хваля и да пея, и жадувам аз. Обичам да съм с Тем всеки ден и час, да Те хваля и да пея, и жадувам аз. Това желаеме, Господи, да Те хвалиме и да Ти издигаме, Царю. Исусе, Ти си цар, цар и Господар, цар и Господар на моята душа. Исусе, Ти си цар, цар и Господар, цар и Господар на моето сърце. Алелуя! Възлюби ме, аз обикнах Те, твоята любов безгранична е. Възлюби ме, аз обикнах Те, твоята любов безгранична е. Айде сега да кажем всички. Исусе, Ти си цар, цар и Господар, цар и Господар на моето сърце. Исусе, Ти си цар, цар и Господар, цар и Господар на моята душа. Исусе, Ти си цар, цар и Господар, цар и Господар на моето сърце. Исусе, Ти си цар, цар и Господар, цар и Господар на моята душа. Моето сърце, а моята душа, а моето сърце. Алелуя! И нека всички да кажем, Господи Исусе, Ти си цар на моето сърце. Бъди кромчия на моя живот. Обичам Те, Господи. Благодариме Ти, Исусе. Нека силата Ти, Господи, да дойде върху всяко едно сърце сега.
Божи. Погани Господа в сърцето си сега. Събираме заедно, нали така? Малко ни е топличко, но нека да се радваме, че ни е топличко, защото имахме студена зима и издържахме, нали? Добре, кратки благодарности, ако има някой, защото днес имаме Господна вечеря и трябва да си вършим дейността. Искам да благодаря на Бога, че опази живота на майка ми, че чува нашите молитви. Беше в болница и лекарите... Както се съвзе, казаха, че е оставал един ден живот и могла да си умре на място. Но Бог чува молитвите ми, се погрижи, сега е добре, изписах ми вече в болница. И аз наистина благодаря на Бог за това. Слава на Господа, добре, чудесно, добре, някой друг да благодари. Господ върши чудеса и свидетелство. Да, добре дошла, как си ти? Мили братни сестри, слава на Бога. И радвам се, че се намирам между вас. Бях преди 2 години тук. Аз гледам си моите сестрички, ме беше мъчно за вас. Нека Божи Бог с вас. И тогава нямахме работа и се отидах на нашото село, вече спуснахме тук. И имаме се там църква на нашото село в Сливен. Ама аз да знаете, че съм ревала с глас за тази.
Ели, брати и сестри, защото тук има изцеление. Слава на Бога, благодаря на моя Бог, че знам, че има изцеление. Аз, как съм се спуснала тук 2 години, бях с балдува много с висока кръвница. То падат, то се качват, то падат нищо, това се качва. И все бях така. И като чух, че имаше тук пожар, беше станало и с гласа ревала за тази църква. Да знаете, че като тази църква няма, мили брати и сестри, има изцеление тук много. Аз бях тук 2 години, ама бях си здрава, слава на моя Бог. И искам да благодаря на моя Бог, че за нашето село има църква, ама първо така беше по-малко идваха. А сега почнаха вече, защото се молих много за тях. И да гореве ми се сега, че и им се радвам, хем ми е тежко, че почнаха вече по 2 смени да карат нашето село. Почнаха вече от 9 до 11, от 11 до 1. И много голяма зала, и всичко е пълно, млади, стари, всичко на църква. Благодарение на моя Бог, че ми дава. Амин. Слава Бога, ние се молим и цяло България да повярва. Нека мине Бог да благослови цялото си на всеки едно сърце, всеки нам. Амин. Слава на моя Бог, че чува молитвите. Чудесно. Как и твоето село, като ходим да спрем там, да отидем на църква? Как се казва? В Градец. В Градец. Добре, да, чували сме за църквата в Градец. Да, да, и добре. И радвам се, че църквата пълна, не може да не са били в Амин. Там ни е мястото, сестри и брати. Мястото ни е да ходим на църква. Да. Никъде друга да няма да се чувствам по-добре. Значи толкова ще се радвам да идем цялата църква там. Амин. Добре, да. Така че аз ви насърчавам да... Че много в Алик там. Ще ходим. Много за тази църква се си в Алик. Ще ли вънка, че не мога влезе? Че има изцеление тук много е в Алик. Вече е късно. Ти си ни похвалила и трябва да отидем. Добре, славата на Бога, ние сме достойни слуги, казва Библията, така че всичко, което става по земята и е от вида на църква, която работи, това го прави Господ, това не го правим и ние. Това не сме ние, сестра. Това е то. Той ги прави тия неща. Ама ето пак ме зарадва, че ме върна тук. Да, ето съм добре. Сега пак на същата църква. Чудесно, аз вярвам, че ще изкараме чудесно да време. Цяло лято да си сред нас, да. Ще ходим нагоре надолу, с нас ще бъдеш, нали? Добре, някои други благодарности, да, силно. Слава на Бога, брати и сестри, аз искам да благодаря на моя Бог, че прави чудеса, че чува молитвите, дава победа, благодаря му много. Трябва да вярваме, знаете ли, сестри и брати, че вярата изцелява. Слава на Господа. Благодаря, че държи майка, е сега, нали, майчата Юли ще направи... Това е горе-долу едно и също. 99, 89. Служете с точно болко на хората. Добре. Ами, защо не? Кой, ако не вярващите, трябва да живеят по много години? За какво са ни вярващите, които в крайна сметка те живеят? Нали? Нека да живеят, но те като умрат няма да се спасат. А вярващите трябват на Господа. Те ще разказват на другите хора за това, че Той съществува, Той присъства, Той е жив и затова вярващите му трябва. Затова Господ е обещал, в 91-и псалом се казва, ще ги благословя с дългоденствие. Дългоденствие значи много години. Но трябва да си готов, че 1/3 от живота ти е възрастен човек. Готови ли сме? Да. Малко старички ще бъдем. Стари, ма хубави. Не? Стари и здрави. Там ми казва майка ми кой номер. Аз понеже... Понеже и казвам, че казвам на една вечер, нали, майка не се е престигнала тук при мене, брата ме доведе. И казвам на Слава ми миналата вечер, викам Слава, смятам да видя майка на колко години. И на снаха ми казвам, Ани, майка ми е номер 28. Без да. Набор. И сетят ми се, че той номер викам 28. Добре, все така да се радвате винаги. Ние трябва да се смееме, радвайте се вкъщи, не стойте се мрачни.
усмихвайте се, казвайте си весели неща. Разбира се, не да се подиграваме на човеци, но се веселете, радвайте се. Божието Слово ни казва в Филипяни, радвайте се всякога в Господа. Виждате колко отчаяни хора са около нас. А като им погледнете лицата и те са като някои статуетки, паметници и ти да им се смириш, те са да... Нали? Затова вярващите трябва да носят радостта, защото техният Господ съществува и е жив. Исус не е умрял, не е, напротив, сега след две седмици празнуваме какво? Възкресението на Исус. Той първо има да се радваме, цяла вечност, Той постоянно жив. Това, че не го виждаме, не значи, че не чувстваме Неговото безценно присъствие. Сутринта бяхме на една служба с брат Боби, с брат сестра Стефи и с брат Добри. И такова присъствие на Святия Дух, брат и сестра. Такава благодат, просто те разтапя. И аз си казвам, Господи, нека това да продължи, да ни свършва. Да постоиш 10 минути в присъствие на Бога, ти е достатъчно за цяла седмица да се заредиш, не е ли така? Да. И за всичките ти грижи ежедневни, след това пак и така до края на земния ни живот. Някой друг има ли да благодари? Да. Аз искам да благодаря на операцията. Господ много сили. Слава на Бога. Много сили, защото аз имах чувството, че ще падна, нали? Да, да. И беше с мен. Амин, амин. Чудесно, Бог да ви благослови всички, които имате такива операции и работи. Бъдете силни, брати и сестри. Не се отчаивайте, не дейте плака. Дръжте фронта. Ние вярващи трябва да сме по-силни от невярващи. Тоест трябва да давате пример, че сте силни човеци. Нали? Някой има ли силен между вас? Да, всички сме силни. Ще ви видя. Всички сме силни. Знам. Сега става въпрос за ситуация от типа операции, погребени работи. Бъдете силни там точно. Там трябва да даваш пример. Ма всички ще умрат. Какво има да се вайкаме ние? Нито един няма да остане тук. Само гръдни. Ние, слава на Господа, имаме вечен живот. Господ ни е дал сили. Я бъди силен. Точно там в момента на смърт. Хората, когато отидат на война, поне знаят, че ще ги убият, точно тогава са най-смели. Ами, ние, така или иначе, живота свършва. Ние трябва да сме силни, да сме смели, защото ние отиваме според Библията и според Божието Слово да живееме оттам нататък вечно заедно с Исуса Христа. Тоест, ние няма да умрем, но ще живеем вечно. Верно ли е това? Всеки, който повярва, казва Божието Слово, Исус казва, ще бъде, какво? Спасен. Кажи ли човека до тебе, всеки, който повярва, ще бъде спасен. Кажи му, вземи вече да вярваш, вярвай там. Всеки, който повярва, ще бъде спасен и това е абсолютната истина. Живота не свършва със смъртта и никога не е свършил със смъртта. Всички страхоти и ужаси около смъртта, не ги вярвайте, това е смъртта, една лъжа. Има мъки и трудности, които са преди смъртта. В момента на смъртта ти се облегчаваш и заминаваш за рая, както сме си говорили много пъти, и там започва едно блаженно щастие. Има много свидетелства, хора, които са видяли какво е там и се върнали. И в Библията също пише, няма сега да се занимаваме с това, но имаме достатъчно време в земния ни път, служайки на Бога, да размишляваме, да разбираме, да научаваме какво е там, със сигурни доказателства, за да не се плашиме от смъртта. За да не се плашим от смъртта. Знам един случай в Южна Корея, не знам дали се го чували. Има едно християнско семейство, мисионери, които са отишли, това е преди 50 и повече години, отишли да проповядват Словото на Бога там в Южна Корея. И тогава, понеже те са били завладяни от будизъм, от езически такива култове, и хората ги, говорим за светските хора, ги намразили, хванали ги, вързали ги, сега ще ги убиват. Вързали ги, изкопали един трап, истински случай, това е преди 50 години. И си представете, ти си с християнско семейство, отишъл си там да им покажеш пътя за спасение, те сега ще те убиват. Обаче вижте какво се случва. И в този трап ги вързали за един кол с гръб един към друг, жената, мъжа, проповедника и детето. И почнали да хвърлят по една лопата пръс, по-малко, да пълнат трапа. Вече напълна се трапа до врата на детето.
Те нарочно сега, мъчителите са жестоки, за да ги карат да се откажат от Исуса Христа. И вече жената, понеже това е детето и то детето не се изплашило, то било толкова смело. И тя обаче се притеснила, казала на мъжа си, виж какво, дай да направим нещо, ще убие детето нито. И тогава детето казва, майко, след някой час ние сме в небесното царство, какво си се притеснила? Няма да се откажем от Исус. И така не се отказали и ги заробили живи. И те починали там. Сега в Южна Корея са най-големите църкви в света. Това е нашето събрание, това е домашна група, сравнение с техните служби там. На една служба се събира 110 000 души. В неделя, както днеска беше неделя, в неделя службите не започва от 7 сутринта до 9 вечерта, през 2 часа. През 2 часа, защото не мога да събере една зала вече. Техната църква на пастор Янги Чо е около 800 000 църква. Отделно имат други огромни брати и сестри. Вижте какъв плод само от едно семе от тази жертва, които са се съгласили да не се изплашат от смъртта и са отишли след няколко часа в небесното царство. Не казвам, че утре ще вземат да ни убиват, но ако един ден се случи нещо подобно, бъдете силни. Слава на Бога ми, ни отиваме за рай, тук какво толкова ни задържа тази земя. Но така и така ще свърши. Няма нищо, което е да е толкова привлекателно, че да ни държим вързани за земята. Добре, други свидетелства. Имаме ли благодарности, брати и сестри? Да. Благодарим на Бога, че ни пази, закриля ни и семействата ни. Благодаря на Бог, че дъщеря ми завърши първата учебна година. Добре. И то много добре. Добре, чудесно, слава на Бога. Добре, Господ работи. Какво става? Искаш да кажеш ли нещо? Кой иска да благодарим? Чудесен си, браво. Амин, казва. Добре, някой друг има ли да благодари, братисти? Да си направим молитвения дом, тогава ще имаме горе, сестрите ще правим неделното училище, така че всички деца ще бъдат занимавани сега за сега. Имайте търпение, нали? Аз вярвам, че ни разбирате, че не става всичко за един час. И няма нужда да дори да форсираме нещата, всичко трябва да го направим както трябва, така че имаме търпение. Учениците са нямали нито салони, нито къщи, нито квартири, нищо. Те се събираха на полето, но бяха жадни за Исуса Христа. Верно ли е това? Да. Той днес Господ ни е благословил с всичко необходимо, за да му служиме, да се събираме, даже и добро време живеем, никой не ни явно преследва, не ни гонят заради вярата, нали така? Естествено, те някои разбира, че ние не сме лоши човеци, а точно обратното. Ние сме баш най-добрите човеки, най-добрият начин на живота да си честен, да си чист човек, да си праведен, да вършиш добро. Това са само вярващи такива. Другите почти не са такива. Тук теме има някои. И така че имайте търпение. Туалетната ни не е от най-луксозните, но може да се ползва, така че ако някой съвсем зле, може да отива да я ползва за сега. Но ще дойде момент, ще имаме, т.е. ние живееме с вяра. Ние не живееме сега всичко да ни е лукс в момента. Ние ще имаме всички тези неща, но имаме вяра и живееме в момента с вяра. Верно ли е това? Добре, има ли някой друг да благодари и да прослави Бога? Имаме днеска Господна вечера, брати и сестри. И за всичко му благодарим. Ние ще пристъпим към Господната вечеря. Аз само искам да ви припомня нещо. Знаете всички за Господ Исус, че Той понесе всичките грехове на цялото човечество. Когато Исус дойде да бъде кръстен от Йоан Кръстител, казва Божието Слово, и Йоан Кръстител посочи към Исус и каза: ето това е Божия агнец, който носи греха на човечество. Той носи греховете на хората. Как носеше греховете? Как ставаше така, че да носи? Някой видя ли нещо да носи? Не. То не се вижда това. Той носеше товара и силите, от които греховете се вършат. Всичките тези сили бяха върху главата му, върху плещите му. Някой чувствал ли някога напрежение, натварване от дявола? Представете си какво беше върху Исус, особено в момента на смъртта му, когато целият ад и всички демонични сили бяха върху плещите му и той трябваше да издържи този кръст, за да може да умре за мен и за вас. Амин. В Гециманската градина се казва, че след Господната вечера учениците заедно с Исус изпяха химн. Между другото, ние знаем, че Исус е най-музикалният. Горе в небето има такива красиви
хорове, песни, ангелите пеят, красота. Нашите музики тук не може да ги сравним. Нашите са дори несъвършени. Докато там те пеят перфектно, един ден ние ще се наслаждаваме на това огромно хваление. Но Исус заедно с учениците изпяха песен, казва се в Библията, след Господната вечера и излязоха, отидаха на Елеонския хълм. Елеонския хълм е било едно място като парк, все едно като, само че за това време нито имало украшение, просто един хълм. И те са прекарвали там нощите, особено лятно време, било топло. Казва се, че Исус им каза: стойте тук, докато отидя да се помоля за малко. Остави учениците, беше късно. И Божието Слово ни казва, че Исус отиде и започна да се моли и каза: Отче, ако е възможно, нека да ме отмине тази чаша. Виждате, че Исус няколко часа преди смъртта си, тук е този момент, и няколко часа преди смъртта, но Той с пълна вяра се моли и с пълно доверие, че е възможно Бог да промени съдбата и ситуацията, в която той се намираше. Виждате, Исус преди смъртта с пълна вяра. Колко повече ние трябва да се молим за всички наши неща с пълна вяра до последно. Амин. И се казва, че имаше голямо напрежение, невидимо демонично напрежение от страна на дявола, и той толкова контратакуваше с тая молитва и с усърдие, че потът му започна да капе на земята като големи капки кръв. Значи налягането, духовното налягане беше толкова силно върху Исус, че той, за да може да го контратакува, отстояваше, викаше в тая молитва и кръвта му потече от порите на пота. Тоест Исус целия беше в кръв в този момент. Това е първото място, между другото, където кръвта на Исус се проля тук на земята. Първото място е там, в Гециманската градина. След като се помоли, той се върне при учениците и ги видя всичките заспали. Казва се в Библията, че те бяха заспали от скръб, пише там. Не бяха заспали, защото на запълните им се спикат малки бебета. Не, от скръб бяха заспали. Те също чувстваха, че нещо ще се случи, но не могат да знаят какво е, защото Исус не им казва всичко. Вижте, това е същото и днес, брати и сестри. Исус не ни казва всичко, каквото ще ни се случи. 90% от случаите, когато ще преминем през трудни ситуации, Той не ни информира предварително, защото ние не сме в състояние да понесеме тази информация. Верно ли е това? Ако Исус ти каже, че ти ще минеш през рак, през болести, през диабет, ще ти умре детето, ще ти умре това, ще катастрофия, ми ти като ги чуеш, ти ще... ти ще чуеш къде си криеш. Ама това е на твой път. Но Господ ти казва, че във всяка ситуация ти ще устоиш, ти ще победиш. Амин? Не, че на всеки така ще му се случи, но принципно ние ще вярваме това, което Господ обещава. Той казва, че е с нас при всичките ни дни. Тоест ние ще устоим. Нито едно изпитание не е постигнало, казва се в Коринтени, освен това, което можем да понесем. И заедно с изпитанието Господ дава изходен път. И така връщаме се в Гециманската градина. Представете си ситуацията, учениците заспали от скръб. Не знаят какво ще се случи. Исус ги кара да се моля за някаква чаша, да го отмине. Не знаят въобще нищо. И след малко, т.е. Господ искаше те да са готови, силни във всяка ситуация, да бъдат готови това, което ще се случи. Това важи и за нас днес. Ние не трябва да се вайкаме, ако дойде нещо страшно. Верно ли е това? Аз съм сигурен, че вече всички вие сте закалени в това отношение, но имало е време, когато не сме били. Но ние трябва да сме готови за всякакви страшни ситуации в живота. Амин. Няма по-страшни ситуации от това, примерно, някой да загуби живота на някой, твой близък или твой живот. Няма нищо страшно в тези неща. Живота не свършва. И така връщаме се тук. Казва се, че той го направи това три пъти, отиде, видя ги заспали, върна се, продължи да се моли. Отиде, той поръча да се молят, те заспаха. Нали? Това се случва и с нас, нали така, сестри? Господи каже: дете мое, моли се. И ти: да, да, добре, бе. И аз и на мен се случва, и после викам: как ме е срам? Не се ужасявам от себе. Господ ти казва: моли се, ситуацията е напечена, трябва да се молиш, и ти си готов, си заспал. Да, така беха и учениците. Те не осъзнаваха какво ги чака, но той не ги караше да се молят за него, а той ги караше и казваше: молете се,
да не паднете в изкушение. За какво кара Исус учениците да се молят? Не за Него, молете се да ми е по-лесен живот. Не, за самите тях, да не паднете в изкушение. Те, бе, какво изкушение в 12 през нощта? Какво изкушение? Ние ще всичко ляга да спи. Изкушение. Но, щом казва Исус, той винаги прав. Той, не е, той е изключително интелигентен, той е най-интелигентен. Той, за да каже нещо, ти си прост, ти нищо не разбираш. Той е умния. Като те каже нещо, слушаш, мислиш, не разбираш, покоряваш се сляпо дори, защото той е много умен. Той е сътворил този огромен, интелигентен свят. Неговия ум го измисля. Неговия ум. Отворете на ябълка и гледайте. Цял ден може да гледаш тая ябълка, да мислиш за Бога. Гледай за какво става въпрос. Това, което го ядеш, вътре ни дупчици. Ние ако бяхме да правим ябълки, да измислим, най-малко па дупчици сложим за семките. Направо ги бъкаме семките, вътре има то. А Господ направи дупчици и семките в дупчици. Но защо ще се впечатлява и толкова усилия ще влага? Целият свят е изключително интелигентно направен. Животинският свят, рибите, животните, ти като гледаш, това значи, че той е много по-умен от нас. И затова, когато Исус казваше нещо, те трябваше да го слушат, последствие научиха те урока си, да не паднат в изкушение. Какво се случи малко след това? Изведнъж дойде цялата свита, водена от Юда Искариотски, с факли, с оръжие, с всички войници, свещениците, римските войници и целият народ, които мразиха Исус, дойдоха посред нощ, за да го заловят. И сега, понеже Исус беше с абсолютно чиста съвест и абсолютно смел, учениците изведнъж гледат си, представете, тогава нито имало GSM-и, да правиш снимки, да ги качваш във Фейсбука, там да биткаджите или пък да снимаш видео, няма такова нещо. Пристигат те с факли, ще хващат Исус, само че те не го познават как изглежда, защото всички си приличаха. И затова беше им нужен човек вътрешен да извърши предателство. Между другото и до днес дявола действа по същата стратегия и някои могат да бъдат изкушени да извършат предателство, да предадат братята си и сестрите си. Внимавайте, това е страшен грех. Защото това, което се случи с Юда, когато предаде Исус, Юда изведнъж загуби мира си. Той изгуби мира си. Няма мир. И няма мир за душата му. Край, мира на Бога се вдигна от него, няма спокойствие, отиде и се обеси. Това е резултата. Греха на предателството е много голям. Самия Исус каза на Пилат, по-голям грех има този, който ме предаде на теб. Какво значи това? По-голям грех от убийството на Исус е предателството. Исус го, Пилат щеше да го убива. И Исус му каза, по-голям грех е той, дето ме предаде, отколкото ти, който ще ме убиваш. Разяснявам. Тоест, това е много сериозно нещо. И дойдоха фарисеите, дойдоха с факли, с оръжие да хващат Исус. И тогава дойде момента, когато те трябваше учениците да са се молили, за да не влезат в изкушение, да реагират по-човешки. Те до сега се наслаждаваха, Божието Слово чудесно, но дойде момент на изпит и такива моменти ще идват и в нашия живот, сестри и брат. Идва момент на изпит, за да се види ти как по-човешки ли ще реагираш или по начина, който реагира Исус, по дух. Те скочиха да бранат Исус със собствените си сили. Те нямаха нито оръжие, нито нищо. Единственото оръжие, което имаше Петър, е, т.е. и друг имаше, имаха два ножа. Но, че другия явно, че не извади ножа, но Петър извади ножа и ще коли сега свещениците там. Не можа да стигне до тях. Бодигарда на свещеника отряза му ухото, нали се казва там словото, слугата на първосвещеника. Исус каза, достатъчно. Чашата, която ми е дал отец, да вижте Исус как решава проблемите си с ребра. Ние сме готови до смърт да се сбраним на кожата вече или на нашите близки. Исус каза, достатъчно. Тази чаша, която Бог ми е дал да я пия, аз ще я изпия. Изцели първосвещеника и вижте, момента за изкушение е важен. Нещо искам да ви кажа тук. Няма човек на земята, който да не мине някога през някакви изкушения в област на живота ти, в която си слаб. Изкушенията не са там, където си силен. Това не е изкушение. Някой ще кара да речем да пиеш нещо, което ти въобще не го пиеш. Това не те изкушава. Ти ще бъдеш изкушен в нещо, което
се изкушаваш самия ти. Разбирате ли го това? Няма значение дали си мъж или жена. Всеки човек ще мине през изкушение. Има ли някой, който сега е минавал през изкушение? Знаем ли какво е изкушение? Нали? Ето ще ви дам прост пример. Не идва при вас някой, носи едно куфърче с пари. Как ще реагирате на такова? Вътре, да речем, 200 000 долара. И ти казва, ей, всичките са твои, само тоя, дето ви говори, кажете ми го къде живее, за да го фаним и ние да го убием. А? Не, че мен не ми това не ме е страх. Въпросът е, че това е изкушение. Ти ще каже, ей, 200 000 долара, аз не съм виждал толкова да преживат се. И някой може да се поддаде. Защо мислите, че днес всички големи престъпници, самите държави ги изкушават народа? И казва, даваме за главата на шефа на ислямска държава, даваме 25 милиона долара. И има хора, които казват, о, ние за един ден ще забогатем. Знаем ли къде там си крие продуктите? Сега ще го предадем и ще вземем парите. Обаче по онези как, а някой ме е предал, режеме му глава. И те се държат взаимно така по този начин, но със сигурност някой ще бъде изкушен. Разбираме ли го това? Значи Юда беше изкушен с пари също. Парите са средство да те изкушава дявола. Какво ти се предлага да купиш с тия пари? Юда искаше, за да забогатее, да продаде Исус на битаката. Фарисейския битак. Чакай, 30 сребърни, пивай, това кой ме видя? А той пък и самия, той държи каста. Значи, ем държи каста, ем беден пак. И айди сега още малко да продаде Исус, нали, знаете историята. Продаде го. И какво каза Исус за Юда Искариотски на Господната вечера? Каза, не аз ли избрах вас 12-те и единия от вас е дявол. Не значи, Исус не каза, единия от вас е дяволит човек. Не, той каза, това е направо дявола. Дявола беше в него. И резултата, Исус го беше избрал, за да може да се извърши неговата мисия. Както и да е. Искам само това да ви кажа и минаваме към Господната вечера. Всеки един от нас може да бъде изкушен. Бягайте от изкушението. Кажете не на изкушение. Амин. Един брат, казваме го това пример, по Черноморието, мой приятел, и той там пастор на една църква, и той направил магазини, и си има човека и печели и така. Един ден влизам в него магазин, гледам, наредил ръки, мастики, не знам си какво, пълно. Викам, бе, брат, ти си пасторът, ако моли такова нещо да продаваш мастика и ръки, ти ги събараш тия хора, бе. Ти какъв пример даваш? Аз ако не продавам, тя от друга да си купи. Ама все пак, друго е ти да дадеш правилния пример. И тогава Бог ми даде една мъдрост и му отговорих, не че, нали, уважавам го човека, добър брат и всичко, обаче това нещо няма да му се счете за нещо добро и може да пострада. Викам ми то тогава, щом целта ти е по-бързо ти да забогатееш, направо изкарай дозички на хероинец, така нареди на рафчето и те ще идват наркоманите и ти ще за ново време станеш милионер. То е същото. Разбирате ли? Тоест той съблазнява без да разбира или нарочно, но той ще си плати за това нещо. Няма как да се скрие. Тоест Господ иска да устояваме на всякакви изкушения. Амин. Тоест ти трябва да разбереш кои неща те изкушават, там трябва да се бориш. И да ги събараш тези изкушения. Амин. Господ ще ти даде сили. Борете се с изкушения. По-добре е да ти имаш спокойна съвест, да имаш мир на душата, отколкото цял живот не може да се пребориш с едно изкушение. Нали? Не е лесна борбата, но с Бога е лесна. Господ ще ви даде сили. Вие само се заборете и Той ще е с вас. Ако ти не се бориш, всички изкушения ще победат. До едно. И едно след друго идват и не мога ги спреш, те са като река срещу твоя живот. Спираме до тук. Нека да се спомним тая невероятна жертва, това голямо съпротивление от страна на Исус. Той се бореше до край за нашето спасение, без ние дори да сме се били родили. За спасението на цялото човечество. Той отиде да страда, да понесе този тежък кръст там, да може да изработи това спасение. И вижте, дяволът си мислеше, че той убива Исус. И нещата ще свършат с това нещо. Нищо подобно. Друго се случва. Исус убиваше дявола и греха в този момент. А не него го убива.
Защото с това му устояване той казва Божието Слово, победи греха, смъртта, той ги уби все. Той ги уби греха на кръста. Исус извърши най-сериозната битка и победа над, над греха, над дявола, над тези сили, точно с това устояване. Така че сега като вземе Господа вечера, нека си спомним, че тази жертва и това страдание беше за всички вас, за всеки един от нас. И ти казваш, ама тук това съм слаб. Абе, спокойно, че си слаб, ти ще стане силен. Почваме да се борим. Почни да се бориш. Само почни. И Господ ще ти даде си. Бог няма зорним да ни кара да се пребориме с нещата в този живот с изкушение. Верно ли е това? Всеки християнин ще мине, не само това, всички християни по света ще минат през този път. Те трябва да знаят, че ние живеем в такъв живот. Пълен си с изкушение. Но когато ти си устоял тук, устоял си тук, ти си взял висше образование по изкушение си минал. А нека да дойде изкуши сега с нещо. Така че, но това всичко е станало с опит. Минал си през тези трудности. Нали така? Добре. Сега, нека брат Борко и брат Боби, нека да дойдат отпред, да се изправим всички, да се помолиме за хляба, за виното. Нека да участваме. Участвайте всички. Всеки има право да участва в Господна вечеря, когато разпознава тялото на Исус. Ние не може да слагаме закони, ти сега женен ли си, не си женен, значи нямаш право. Ти грешил ли си? А ти си грешил, нямаш право. Ма няма нито един да не е грешил, така че всички имат право. Щом са грешили, всеки има право да вземе, ако разпознава тялото на Господ. Т.е. разпознава Божието Слово, разпознава какво е Исус и така. Така че нека да се помолиме, Господи, в името на Исус ние ти благодарим и тази вечер. Ние се молиме, Святи Душе, за този хляб да го светиш и нека кръвта и тялото, които ще вземем тази вечер, да бъдат изпълнени с Твоята любов в нашите сърца към Тебе. Ние Ти благодарим за тази великолепна жертва, която извърши преди толкова години, но това е вече близко до нас. Благодарим Ти, че Ти умря за нас и че Ти устоя на кръста, даде победа над всички сили на греха и ни даваш и до днес сили да устояваме на всички съблазни изкушения в името на Исус. Благодарим Ти, Боже! Амин! Нека заедно да кажем амин! Вземете от виното и от хляба и задръжте в ръка и всички ще вземем заедно Господната вечеря. Амин! Изцерени. Господи, благодариме Ти. Господи, трънен венец положиха на главата Ти, за да бъдат свободни нашите мисли. Господи, Ти бе гол на кръста, за да облечеш нас с Твоята правда. Ти бе изоставен, Господи, от всички, дори от баща си. За да може, Господи, Твоя баща да бъде и наш баща. Твоята душа беше три дена в ад, за да бъде нашата душа на небето. Благодариме Ти. Амин, амин. Обичаме Ти. Готови ли сме, сестри и братя? Алилуя. Имаме ли всички от хляба и от виното?
Готови ли сме? Вино имаме ли всички? Добре, ще ви изчакаме, ще ви изчакаме. Алелуя, Господи, благодаря. Може да препътвате, молете се. Ако вие минавате през тежки моменти в живота си, молете се. Сега е момента. Господ е същия, Той е еднакво силен за всички човеци. Той може. Амин. Алелуя, Господи. Боже, ние ти благодарим. Добре, като няма чашки, ние които вземем, ще дадем на другите и така. Исус взе хляб, благодари, разчупи и рече, това е моето тяло, което се разчупва за вас. Това правете за мое възпоменание. Така че, нека да вземем и да ядеме от тялото на Исус Христос. След това взел чашата, пи и каза, той правете за мой спомен, за мое възпоменание. Това е чашата на новият завет. Ето ви чашки, които сте готови, може да дадете, за да има чашки. Значи ще трябва да взема още чашки. Не, амин. Слава на Бога. Нека да седнем, брати и сестри. Има голяма благодат, когато участваме, нали, в Господната вечеря. Сега, скъпи възлюбени от Господа сестри, има ли сестри тук, сестри? Добре. Следващата сряда е 8 март. Нали така? Да. Сега, ние на 8 март, братята, сме какво? Гости. Да. Ние сме гости. Ние ще ви пеем. Ние ще ви пеем. Ние може да сме в пост тогава, нали? Ние ще сме в пост. Защото иначе много нагло сега. Но искате ли да направите нещо по време на службата? Не става въпрос само за ядене, нали? Ние всичко се заядем. Добре, може да организираме така, че винаги сме правили тържества тук за 8 март и сестрите са си го организирали. Било е чудесно, свидетелство, песни, молитви, стихотворения, кошмета и така нататък. Така че, ако искате, трябва някой да го направи. Кой се ангажира така на инициатор да бъде? За 8 март. Сряда на другата сряда. Ще ми кажа защо е по-добре. Значи аз съм сигурен, че много от вас ще ги поканят на банкета на завода там. Само че на банкета на завода какво се прави там? Кълчетци и ръки. И ако вие, сестри, не стоите на изкушенията, ще ви гледаме после във Фейсбук, някой ще ви снима. И кълчетци и ръки, и това всяка година ги гледам аз разни сестрички, се напили и ужас, страшна история. Добре, че не са от нашата църква. Така че искам да направим нещо така, че да бъде интересно и за нашите брати и сестри, нали? Ако искате, нека да направим нещо за два часа. Да, ще дойдеме, то си е служба, то си е служба. Да, това си е правилна служба. По-добре е да дадем добър пример. Не е ли така, сестри? По-добре да видя, че вярващи също могат да се веселят, да се радват, могат да празнуват точно тези празници. Също. Всеки, кой каквото може, да ли се вземе, да носи по-добре да се вземе. Да, да.
Ще се разбереме вече. Кой да подава? Талент от кой процес? Не ми да добре, може ли от тебе да се събереме? Важното е да се събереме. Вижте, ние винаги сме го правили, даже преди 15 години. Тук сме се събирали, вие които спомнят, даже се събирахме там тогава, в това помещение. И сестрите ни весели, щастливи, радостни, песни. Беше много хубаво. То е за вас. Ако вие кажете ни, няма да не празнуваме нищо. Аз просто не знам какво трябва да се прави. Ти ако мислиш, че аз знам. Е, какво се прави? Пазаруваме, носиме, ядеме. Да имаме инициатива. Черпиме се и радваме се, разказваме. Значи ще съберем, ще имаме песни, свидетелства, общение. Ще се черпиме. Така ли? Ще го и знае какво. Не, че е нещо толкова специално. Нека да направим нещо. По ще се запомни, отколкото отидеш на ресторанта и после до другите си. Нали знаеш как? По-добре да си трезвен. Нали? Колкото да не си. Добре. Някакви други мнения по въпроса, ако има, казвайте сега и момента, защото ще се видим чак в сряда. Елате по-раничко. Да. И така, добре. Това е това съобщение за следващата сряда. Слава на Бога за всичко. Ще прочнем малко от Божието Слово, ще размишляваме от Солунци днес. И едно нещо, което ще ви кажа. Важно е да ходиме на църква, за да растеме духовно. Нали така? Важно е. Кажи на човека, който до теб. Важно е да растеш духовно. Важно е да растеш духовно. Каква е разликата между нашите църкви и останалите църкви? Разликата е тази, че в евангелските църкви се изучава Божието Слово. Едно нещо. В евангелските църкви има, учат се хората на любов помежду си и мир помежду си. Второ нещо, в евангелските църкви се случват чудеса, хората се молят за болни, болните се изцеляват. Молиш се за снабдяване, снабдяването идва. Молиш се за възстановяване емоционално на живота ти, това емоционално снабдяване идва. Така че има голяма разлика. Разликата е голяма. Ние обичаме всички християни, всички църкви са добре дошли пред Бога. Но ние предпочитаме, като се събираме, да правим нещата, както ги пише в Деяния на апостолите. Нали така? Щом пише, че ученици се събираха, преумяваха хляба, молиха се, пееха, радваха се. И това ще го правим и ние. Щом се прави някъде нещо, което не го пише в Библията, това няма да го правим. Важно е да го пише в Новия Завет, в Библията. И това нещо Бог го приема, така че както са обслужили първите християни, така ще бъдем и ние. Но ние не трябва да се настраиваме срещу други християни. Много важно нещо, сестрима. Защото когато християнството се размножи, хората се увеличат вярващите, което ще стане в нашата страна. Много хора ще станат християни, защото те виждат, че няма накъде. Няма нищо по-сигурно и по-дълготрайно от това да вярваш в Бога. Защото вярата в Бога е нещо за целият ти живот. Докато станеш на 90-98, все вярваш в Бога и Той съществува. Всички останали вярваници и правеници на неща, те са отдавна забравени и изчезнали. Поради тая причина трябва да се знае, че е важно, когато човек повярва в Бога, да намери общество и църква и вярващи, където те ще му дадат импулс, тласък в живота. Ще те насърчат най-малкото, ще се молят за тебе на Бога. Защото Бог така е направил закона си спрямо себе си, че когато ние се молиме, Той тогава дава. Когато някой се моли за теб, ти имаш нужда от някой да се моли за теб. Сам няма да ти е толкова лесно. Имаш нужда някой да се помоли за теб. И затова е хубаво вярващите да растат в общество, в църква, където ще намерят приятели. Нали? Това пък е много важно. Да имаш приятели до края на живота си. Не става просто само приятели за някакви земни изделки и такива неща. Тук става приятели, приятел за целият ти живот. Такива хората трябва. С който можеш да седнеш и да си приказвате най-малко. Верно ли е? Да. Хубаво ли да си приказваме с някои сестри? Да. Естествено, че хубаво. Ние сме създадени същества, които имаме членоразделна реч и ние общуваме помежду си по подобие на Бога. Ние не сме като гъските. Не само пе-пе-пе-пе и в леглото. И на другия ден пак. Ние трябва да общуваме. И то не само на една и съща тема,
а на всички теми, особено свързани с Бога. И как ще общуваш на темите с Бога, ако ти не познаваш Божието Слово? Затова трябва да се събираме, да изучаваме Библията и да растеме в знание, свързани с Божието Слово. Верно ли е това? Да. Значи това, което много пъти сме говорили, не е достатъчно само човек да има откровение за нещо си от Бога. Това не е достатъчно. Защото, примерно, чул си глас, Бог ти казва, ели, какво си ще стане? И ти цял живот си го въртиш главата и си го спомня. Но това не е достатъчно. Защото ти трябва да живееш живот чрез вяра. Откровенията не са по-важни от Божието Слово. Откровенията са както в един ресторант, нали сте виждали пасти и на пастите слагат сметана отгоре. Ето това са откровенията. Все едно ти само това да ядеш. Това ще нахрани. Хляб ни трябва. И това е Божието Слово. То е хляба. Искайте откровение от Бога, но откровението от Бога, ако ти нямаш вяра, ти някой няма и да се изпълни. Затова е важно да изучаваме Библията, да растеме в познание на Божието Слово и във вяра. Всяка една трудна ситуация в нашия живот, според Божието Слово, ни носи нова вяра. Като вземеме победата в тази ситуация, ти вече имаш нова вяра, готов за следващата битка в живота. Верно ли е това? Същото беше и в Стария Завет. Всичките патриарси и хора, живещи с вяра, като минаха една битка, добиваха нова вяра, нова смелост и продължаваха напред в следващите битки. В битките в живота ни трябва вяра. Амин? И сега, идеята е, събирайки се в нашата църква въобще, ние да изучаваме Божието Слово. Тоест, ние да се интересуваме от дълбочините на Библията. Всичко да ни е ясно, да ни е обяснено. Амин. Тогава това означава, че ти живееш в светлина. В ума ти е светлина. Особено по библейските въпроси. На сън да те бутнат и знаеш всичко. И това знание вече е част от тебе. И знанието, когато човек има знание, е много, той може да си помогне сам. Нали така? Примерно, изгори ти крушката вкъщи и ти сега не знаеш как се си. Какво е тая крушка, как се сменя? Ай, голям проблем, ще викам техника, ще трябва да му плата заплатата си там, да смени една крушка. Но ти като имаш знание, ти отиваш и си сменяш. Верно ли е това? Да. Същото и с Божието Слово. Като имаш знание, вече няма да викаш никой друг. Ти имаш това, което Бог е оставил на църквата си. Познание за истината, за това, че Той съществува. Амин. И твоя живот вече ще бъде много по-спокоен. Защото когато човек няма добро знание, той е неспокоен. Ти не знаеш какво те е страх. Колкото повече знание имаш за Бога, толкова повече спокойствие има сърцето. Амин. Минавам пета глава на Солунци. Аз ще ви прочета малко от нея и няколко стига ще разгледаме днеска от тази глава. След това накрая се молим всички вас, Господ да ви цели от болестите. Това ще го правим винаги в нашата църква. Е хубаво да го правим и също не само в нашата, навсякъде, където ходим, да носиме благоуханието на божественото изцеление сред другите вярващи. Има други вярващи, които не се обучават така, сестри. Ние като ходим по черноморските църкви, там и правим евангелизация, винаги носиме и цялото послание на Исус Христос. А какво е то? Исус спасява, Исус прощава грехове, Исус изцелява болести, Исус благославя земният ни живот. Амин. Тези четири неща ги прави Той. Ние искаме всички тези неща от Него и ние ще ги имаме, даже вече ги имаме. Аз ще ви прочета малко да размишляваме върху пета глава Солунци. За годините и за времената, брата, няма нужда да ви се пише, защото вие добре знаете, че Господния ден ще дойде като крадец нощем. Когато казват мир и безопасност, тогава ще ги постигне внезапна погибел като болките на непразна жена и те няма да избягат. Но вие, братя, не сте в тъмнина, че да ви постигне този ден като крадец. Защото вие всички сте от рода на осветените, от рода на осиняваните. От деня ние не сме от нощта и нито от тъмнината. И тъй да не спиме както другите, но да бъдем будни и трезвени. Защото които спят, нощем спят. Които се опиват, нощем се опиват. А ние като сме от деня, нека да бъдем трезвени. И нека да облечеме за бронен нагръдник вярата и любов и любовта и да сложиме за шлем надеждата на спасение. Защото Бог ни е определил не за гняв, а за да получим спасение чрез нашия Господ Исус Христос, който умря за нас,
Така че ние живите, живи или починали, да живееме заедно с Него. Затова насърчавайте се помежду си и назидавайте се един друг, както и правите. До тук цялата глава е много синтезирано знание и информация относно Бога, но само на 2-3 места ще се спреме, защото сме свързани с времето все пак. Знаете, че в последните времена всичко е написано тук, бъдещата история на човечеството. Какво ще се случи? Знаете, че предстои да дойде антихристската система, тъй наречения антихрист, само що няма да се казва антихрист, се казва някой си там с човешко име, но той ще носи духа на антихриста и той ще се възцари. Това ще бъде управник от ранга на, да речем, на Путин, на Тръмп, такъв, който ще се възцари на цялата земя. Писано в Библията и ние го вярваме, го знаем, че ще стане. Казва, за годините и времената няма нужда да ви се пише. Вие добре знаете, че Господния ден ще дойде като крадец. Господния ден или грабването на църквата, т.е. знаете, тези, които не знаете, ще предстои грабване на църквата Христова, което е написано в Библията. Т.е. Господ ще грабне своите си и ще ги заведе директно в небето, когато наближи това време. Това ще се случи като крадец нощем. Тоест, ние имаме знание, че това ще стане, но нямаме да имаме информация за точната секунда, кога ще стане. Както ви казах и преди това за учениците, Исус не им каза точно в колко часа ще дойдат фарисеите с факлите, за да го фанат. Той просто каза, бъдете будни, молете се, бдете. Това важи и за нас днес. Ние трябва да сме готови всеки един момент това нещо да се случи. Защо няма да се случи утре или други ден? Има си белези, по които ние ще познаем всичко това. Ние днес не говорим за антихристи, за второто пришествие и за грабване. По принцип тук е споменато. Казва се, когато казват мир и безопасност, тогава ще ги постигне внезапна погибел, като родилните болки на непразна жена и няма да избегнат. Тоест, това е един белег от всичките белези останали, в които ние разбираме, че когато на земята почнат да се издигнат лозунги от вида мир и безопасност. Тоест, вижте сега как е в света. Всеки иска да има мир, нали така? Всички говорят за това. Мир, да няма терористите, да ги няма. Всеки иска да няма терористите, нали? Обаче трябва някой да го направи, за да ги няма. Ще дойде всичко това, ще озрее до един момент, когато хората си кажат, айде, мир вече, безопасно, да си ходим и да си търгуваме нашата държава с ваша, което на пръв поглед звучи много добре. Нали? Това не е лошо, да има мир. Единственият недостатък тук е, че те ще издигнат тези лозунги и ще искат да постигнат мир без Бога, княза на мира. Този, който дава мир в душите. Без него мир не може да се постигне. Разбирате ли? Не може, защото той е този, който носи мир. Ако неговото присъствие го няма някъде, там няма мир. Там е присъствието на Сатана. Затова, колкото и да се мъчат по-човешки да направят мир, мир няма да може да се направи по-човешки. Но когато започнат да издигат тези лозунги, тогава времето много е наближило. И не само да ги издигат нашите управници тук и сега по изборите. Не, това е нашето и нищо. Сравнение с световен мащаб ще се събира точно с да кампания, да има мир, да спрат войните, да спрат убийствата, кражбите, всичко това да се спре, мир вече, да има мир между хората. И това звучи много добре, нали така? Но мир без Бога. Мир без Бога е лъжа. То не може да има мир. Нали? Защото в сърцата на хората няма мир. Библията казва, че няма мир за нечестиви. Тоест не можеш с хора, които няма мир в тях, да правиш мир с тях. То мир не може да се постигне. Те винаги ще бушуват, ще бандитстват, ще измислят щуроти, лоши неща. И мир никога няма да имаш тия хора. И затова Библията нарича миротворци само тези, които вярват в Исус. Те са миротворци. Ние носиме мир. И защо носиме мир на хора? Защото ние знаем откъде да го вземеме. Първо да го имаме мира в нашите души и след това да сме в мир с всички останали. И ако това нещо се приложи на държавно ниво, тогава една такава държава ще бъде цветуща. Дано да може. И всичко това е с цел хората да имат мир, защото нямат мир. Вие знаете колко невярващи, имате ли невярващи близки, роднини, които обичате, уважават? Те нямат мир в сърцата си. Верно ли е това? Нямат мир. Страхни се, притесняват се. Дено нещо, всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден.
В 30 години си притеснявах. Е хубаво да човек се вие станахте на 60-80 години и още си притеснява. Нали, каква беше идеята? Всичко да вие да се замокнете, да си накупите неща, за да имате мир. А мир няма. Значи мира не е нещо външно, което може да го направи. Мира е нещо вътрешно, което го дава Бог. Амин. И затова не може мир и безопасност да има без Господа в този свят. Не е възможно. Това е една химера, една лъжа. Казва се, че тогава ще дойде като крадец нощем Господния ден, за който говорихме. Друг път ще говорим какво точно е Господния ден и така да с пълни подробности. Но днеска ни е друга темата. Вижте какво ни казва Господ. Тук вие всички сте от рода на осветените и от рода на осиняването от деня. Ние не сме от нощта, нито от тъмнината. И тъй да не спиме, както другите, да бъдем будни и трезвени. Защото които спят, нощен спят. Вие знаете, в 4 стих се казва тук, че този ден няма да ви изненада както крадец. Тук ни подсказва Господ нещо, че ние, които сме осветените, вярващи, ще бъдем осведомени. За нас няма да е като крадец. За другите ще. Ще кажат, ай, изчезнаха, откраднаха ни извънземните, ни откраднаха роднините. Няма грабването става, какво ще каже твоите роднини? Ау, ели, коя си моята война, няма я, изчезна. И това ще са много хора. За тях ще е като крадец. Но казва, за вас този ден няма да е като крадец, защото вие сте от рода на осветените. Тоест там, където е светлината, където се събират вярващи, къде се проповядва Библията, ще има светлина по тези въпроси винаги. Наближило ли е? Не е ли? Идва ли грабва? Някой получи откровение, друг има сън. Трети Господ го води по различен начин. Тези неща се споделят само в църквата. Или аз се кажа по телевизията и по новините, те да можеше, но за сега не може. И затова казвате, нека да не спиме, да бъдем будни и трезвени. Защото които спят, нощта не спят и така. Тоест има много хора в този свят, които спят по тези въпроси. Духовен сън. Живеят, за да яде, парите да пълни в джоба. И това е. И спи, и плътта да храни. Това е смисъл на живота. Спът. Той изобщо не знае, че изведнъж ще ги замете бедствието или изведнъж ще станат тези събития, за които говорим и ние. Ще изчезнат голямо количество хора. Ще бъдат заболели. Даже те и не вярват, че живота им е в опасност, защото може и да не се спасят. Не се ли спасят, става страшно. И така, прескачаме тук малко. 9 стих казва, Бог не ни е определил за гняв, а за да получим спасение чрез нашия Господ Исус Христос. Кажи на човека до тебе, ти не си определен за гняв. Амин. Ние не сме говорим гняв, не човешки гняв. Човешки гняв е нещо. Божия гняв. Божия гняв може да унищожи цяла нация, цял народ. И да дойде едно проклятие, то унищожава. Ти обаче и аз не сме определени за гняв. Тоест ние сме определени за спасение според тези думи. Казва се, насърчавайте се един друг, назидавайте се и така. Преминаваме натам, главата е много хубава, ние не може всичко да разгледаме днес. Натам вижте какво ни каза Божие Слово, нещо много важно. И тъй молим ви, братя, да признавате тези, които се трудят помежду вас като ваши настойници в Господа и ваши обещатели и да ги почитате твърде много с любов заради делото им. Господ специално ни учи, че тези, които са се трудили помежду нас, това също е труд, не забравяй. И то много сериозен труд, защото ти изправяш срещу съпротивата на Сатана. Целият ти живот, всичко, ти се трудиш да може Божието Слово да дойде до тези хора. Такива хора да ги признаваме, т.е. ние не трябва да се настройваме срещу пастори, срещу служители, да ги коментираме, да ги съдиме. Ние трябва да ги уважаваме и се казва да ги почитаме твърде много с любов заради делото им. Сега други въпроса, когато, тук има един момент, който ще го споменем, е важен, за да всички да го знаят. Когато Бог благославя дадено общество, както да речем сме ние, винаги ще се намерят пастори, които ще завиждат. Верно ли е това за тези, кои сте по-отдавни? И то в околията, не някъде там в Китай. Нали? Такива тук, които ще завиждат.
И когато завиждат какво правят, понеже той съм се сблъскал постоянно с такива, почват да измислят лоши неща срещу пастора и срещу хората, за да обетнат, за да може да се изкарат, че тия са много черни, много лоши, той е пастора и ми много най-лошия и ние сме най-светите и най-чистите там. И това е факт. Това дори го има, ако щете в православната църква. Ако отидете в православната църква и питате, абе, какво ви е мнението за евангелските християни? Абсолютно ще ви анатемосат. Те са лоши лоши. Верно ли това? Не е верно. Ама те са настроени защо? От завист и от ревност. Защото евангелските християни са с голям ръст. Те са повече вярват. И хората завиждат. Така че не се съгласявайте някой да ви настройва срещу, включително и срещу нашата църква. Това не се съгласи, това са лъжи и измислици. От завист. В повече случаи. И вижте сега, тук в годините, какво съм забелязал, какъв дух витае. Нали си говорихме с брат Вали онзи ден. Преди 10-12 години и отиваме с църквата, вие, които бяхте заедно, отиваме на Ахтопо. Спомняте ли, стоя Васка. Изкарахме чудесно време там, като идеята беше да отидем по различни църкви, да проповядваме Божието Слово. И междувременно изкарахме една почивка. Връщаме си ние тук и веднага този дух, който царува в този район. Нали, не искам да обиждам никой, да са живи и здрави, но този дух е следния. Той ги завел на море! Как лошо такова нещо? И аз викаме, чакаме, никакво лошо сме направили. И после седам да размисля. Какво иска дявола да направи чрез тези, които го говорят? Той иска да ги държи тук, никога, никаква почивка, никакви радости, никакви да. Роби! И съдете другите, осъждайте ги, за да може вие да си мислите, че сте най-святите тук. Томи, а тия брати, които живеят на морето, школото ви фада? Точно това ще ви кажа. По морето ние бяхме миналата година толкова много църкви, толкова ревност. И хората даже работят там. Влажа, работят, чистят, подават царевица някакви. Ей, какво сега? Те заради мнението на нашите тук, Елин Пелински, не може да отидат на плажа и на морето. Освен това, лично да ви кажа, за мен морето и водата и всички тези неща, това е спорт. Аз съм тренирал плуване, водна топка, за мен това е една радост. Спорт. Нали така? И ни отиваме да си гледаме краката, ръце, бъдето и ние сме надживяли всички, поне аз специално, дано всички сте така, всички телесни неща и какво било, как изглеждало, форми, море, това е едно нищо. Това е мърша човешка, земна плът. Нито си струва ти да я оформяш, защо? Защото като станеш на 88, какво ти си оформя, и тя ще се разпадне в един момент, се разпусне. Така че плътта е нещо, което не ни привлича, не е хубаво. То е, как да ви кажа, света е изцяло в плътта. Там, който плътта му е най-така и той е най-голямата работа. Обаче при нас не трябва да е така. Обаче тези хора така си мислят тук, колеги. То ги води на морето, кара ги там, по морето ги. Ама ние като ходим на морето, ние проповедваме Словото Божие. Затова пранете всички, които сте ходили, вие знаете колко го изкараме. Голяма благодат. Бяха пуснали тук нашите колеги, нали? Те и са били на меден месец там. И аз видим, как може да измерим? Но гледай какви прости клюкари. Ма какъв меден месец ги глуп? И после аз разбирам, това е наистина така. Ние бехме на меден месец между нас и Исус. Так, точно така и викам, да, верно е, бехме на меден месец. Но, вижте, те ума им достига до това, те не знаят какво друго клюка да изфантазират, да изфантазират. Но това, което искам да ви кажа тук, четеме, ние трябва да сме готови на той врага, няма да дойде, както и друг път съм ви казал, той няма да дойде с рога и да каже, ей, аз съм дявола, плаши се от мен. Ми ти ще кажа, ебаш ми. Но той ще дойде да те мушне чрез някой такъв. Той чрез такъв ще те мушка. Тогава пак няма да му се поддадем. Нали така? Даже напротив, ние ще засилиме нашата черноморска дейност. Амин.
Защото ние не отиваме заради плата, пак ви казвам. Нали, ние сме ги надживяли, вярваме, всички са така. Тие сега ходили сме многократно пъти и по морето. Такива. Всичко това е хубаво, чудесно, но ние не сме влюбени в морето, ние сме влюбени в Исус. Нали така? И ние отиваме, за да може да Бог да ни потреби да служим по различни църкви. И това те първо ще го правим. Ето сега гръцката конференция, която ни предстои, ми тя е изцяло на морето си. Да, ако тези наши брати трябва да организират конференция, що ми на морето не? Не може. Морето не. Грех. И си говорим с един брат ми да им разнели по едно фередже тогава, да турат тук и да почват. Сложат същия той дух е излагал, в арабския свят е излагал жените да бъдат в такова долно състояние. И всички тези араби, водачи, тяхното учение какво е? Жената никой да не я вижда. Защо да не я вижда жената? За да ни му я вземат. А добре ли е ти като не я вижда и какво? А те постоянно блуждаят блуднически сексуални работи. Верно ли е това? Не говори за вярващи, говори за неверно. Той се изнасилва, то само това му е в главата. Защо? А иначе жена му, не, тя ще е паметник там и тя през едни дупчици гледа, от тук мушка да яде, нали така, да ли се гледа. Страшна. И по същата логика, ако ти си поробен от тези неща, ти си криш, но ти вътрешно си поробен. Те са вътрешно зависими и затова ги разпространяват такива клевети. Това е едното, което по наше не завища. А пък въпросният брат, който ги говори тия неща, неговите внучки са първи на морето там. Но ти що не гониш ключките си три на нас, нали? Цапотиш, а? Да, завистта просто. Когато някой успява, да знаете, че те ще ни завиждат. Но, минаваме по-нататък. Ние трябва да уважаваме тези, които са ни наставлявали. Трябва да се защитаваме, да говорим истината. Със сигурност знаете, че не всеки ще бъде доволен от твоето служение. Не защото е лошо, а защото има дявол и те завиждат. Не може да ги променим за един ден. Бог може да ги промени така. Минаваме нататък, вижте какво ни казва Словото Божие. Живейте мирно помежду си, молим ви още, братя, увещавайте безчинните, насърчавайте малодушните, поддържайте слабите, бъдете търпеливи към всички. Живейте мирно помежду си. Амин. Разбираме ли го това? Трябва да се научим да живеем какво значи мирно. Мирно не означава само, не означава примерно с тия сме в мир. Ама като ги видя, едва ги издържам. А не е мирно. Мирно означава като ги видиш да си в мир с тях. Някои не се издържат лесно, верно ли е това? Обаче от твоя страна трябва да се напънеш, да бъдеш в мир с тях. Живейте мирно помежду си, особено между брати и сестри. Значи, какво значи мир? Не си повишавайте никога тон. Това е една тактика, една мъдрост. Вчера съветвах един вярващ, така, който иска да се жена, и докато си говорихме, те се скараха 10 пъти. Вие ще се жените, да се изхолите още малко. Викам, аз и майци, просто те тия неща не ги разбират. Ама обичаме се, ами като се обичаме, вие се карате постоянно, още не сте се ожени. Да, това е това, обичаме се, сбъдат очите. Значи, казва се да живеем мирно. Мирно означава да не реагираш по-човешки спрямо другия човек. Никакви нервни изблици. Нервните изблици не са от Бога. Щом не са от Бога, откъде са? От дявола. Тоест ти трябва да се научим, и ние всички биваме изкушавани да реагираме нервно, трябва да се научим да се обуздаем. Някой те нервира, айде да видим дали ще може да ме нервираш. Айде ще седа сега така да видим. И той ще се откаже, той като ти се нагласиш, да воюваш със себе си, да не се нервираш. От тук нататък никой не може да нервира. Некъде да сме видяли някой човек да нервира Исус Христос. Имаше два или три случая, когато Исус прояви гняв умишлено, това е за да може ние да разберем нещо днес. Това беше един случай спрямо фарисеите, които беха обърнали храма на битак, на търговия. Продават глава от агне, нали? За да може да плати. И търговия, бизнес. Храма. Исус прави за едни върви, уви ги, прави такъв своеобразен бич, изпълнен със справедливия Божия гняв, и той почна да пие по тия маси на среброменителите, обръща ги. Вижте, той бич, кой го е страх? Това е един парцел, един плат. Обаче имаше Святия Дух беше с Исус и всички ги фана голям страх, защото
Той ги изобличи, каза: вие сте обърнали домът на отца ми на разбойнически вертеп. Тоест място за извършване на други неща, но най-малко дом за молитва. Тоест храма трябва да е място, където хората да намират Бога в молитва. Това е целта. Това беше едното место, където Исус се разгневи. И още едно-две места имаше, къде беше съвсем никъде другаде, когато го убиваха, не можаха да го разгневят. Те очакваха, че Исус се изплаши, не, той беше в позиция повече от Ирод. Ирод го страх, че ще даде заповед да го убият, пък Исус не го страна. Разбирате ли? Затова ние трябва да сме пълни с мир, с смелост, с насърчение. Увещавайте безчинните, насърчавайте малодушните, поддържайте слабите. Значи, където има слаби човеци, Бог не казва да ги осъждаме. Слабите човеци в този живот, и става просто физически слаби, но просто слаби. Знаете, има слаби хора, клошари, просеци. Това са слаби хора. Тези хора, какво ние трябва да ги правим? В света какво ги правят? Айде, бега тук! Какъв прави света? Ние вярващи какво трябва да правим? Ние казват да не ги осъждаме. Поддържайте слабите. Това е, защото Исус силният дойде при нас. Значи ние спрямо Бога сме такива клошари. Ние спрямо Бога сме такива, духовно говорим. И Той ни прие. Сега обаче Той иска от нас и ние да променим мисленето си спрямо тези нещастни хорица, защото един ден ще ги видим и тях в небесното царство. Тези хора може да се спасят. А много други, които ги гледаме сега на първите позиции, пък той притежавал и колко си му стъргача, пък тамки милиони имал и изведнъж се оказа пара. Да. А ние трябва да продължим живота си и той ще е във вечността, при спасение. Затова каза, поддържайте слабите, бъдете търпеливи, казва Библията, към кого? Към всички, не само един към друг, към всички бъдете търпеливи. Трябва да се научим, сестри и брат. Това е голяма мъдрост. Да си търпелив към всички, първо почни от твоето семейство. Всички, които те изнерват, отивай да се учиш на търпение при тях. Да изтърпяваш, така е. А не да бягаме, ние като не може да ги търпим и ние бягаме, ужас, не мога. Ама той, как се научиш на търпение? Стой там в присъствието на този човек. И тогава в теб ще се роди търпение, издържане. Казва се, бъдете търпеливи към всички. Това се отнася за всички нас. Всеки може да бъде изнервен, особено в нашата страна. Верно ли е това? Всеки, ние всички сме изнервени. Някой скоро да се е нервирал на нещо. Да, така че спокойно. Трябва да се научим да бъдем търпеливи към всички, както четем и тук. И следващия 15 стих. Внимавайте на никого да не връщате зло за зло. А винаги търсете доброто един на друг и на всички. Много важно слово. Да не връщаме, т.е. някой ни е направил зло. Някой на някого да е правил от вас зло някога в живота. Някой е направил. Че ми съседа си свърлил буклука в твоя двор. Ако имате дворове, всякакви злини постоянно ни се случват. Какво казва Божието слово? Не връщайте зло за зло. Първата реакция е кой? Взимам буклука и аз в неговия твор. Ама това е зло. Значи аз какво трябва да правя? Буклука в моето кошче. Това се отнася за всяко. Това е древен проблем. А знаете какви зли истории, интриги има в родовете? Караници с години, хора ми си говорят. Целта на дявола е хората да се мразят. Когато се мразят, те не могат да разберат Божията любов, те не могат да потърсят Бога и те няма да се спасат, ще отидат в ада. Разбирате? Целта на вярващите от Божия страна, ние да разчупваме омразата между хората. Амин. Следващи. Винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христа Исуса. До тук ще прочетем днеска, а пък следващия път ще продължим. Винаги, какво казва, се радвайте. Винаги се радвайте. Това трябва, като се събудиш сутрин и някой да ти го говори. Винаги се радвай, винаги се радвай. Радвай ти. Я веднага се радвай, радвай се. Добре, ма това Господ ти го казва.
Господ каза, защо да се радваш? Ти казваш, защо се радваш? Не, толкова ми държи живота. Как ще ти държи, бе? Радвай се, той е на царя на Вселената, е винаги на своя престол. Той е на своя престол за вечни векове, затова се радва и той е за теб. Той е с теб, той е чрез теб, той е в теб, той е за теб. Той ще ти изцели, той ще ти привдиги, ще ти помогне. Ако паднеш, ако се разпаднеш на шосето, Господ ще намери начин да те привдигне. Винаги помага. И затова казва, винаги ти се радвай. Непрестанно се молете. Винаги се молете също. Има ли някой да е, му е трудно някой път да се моли и нещо ти пречи? Не мога да се моля, нещо ти пречи. Има ли? Има ли сте кесно? Молете се, Господи, дай ми молитвен дух, се казва. Това знаете ли колко е хубаво и приятно? И напада ти нещо, една радост и така ти се моли и вътрешно знаеш, че това, което се молиш, ще стане. Това сигурно и убедено. Многократно, защото ти не го казваш на някоя комшинка, ти го казваш на царя на Вселената. Ти му искаш нещо, той се обещал, че иска и ти ще ми се даде и знаеш, че той ще ти го даде. Е, това се казва молитвен дух. Кажи, Господи, искам да се моля. Да имам за какво да се моля. Не, казах си молитвен, Господи, сега днеска нареди така да взема заплатата, пенсията, какво да кажа друго, и събрахме. Искайте молитвен дух, има толкова же неща. Може да се моли за рода си, за децата си, за себе си, за бъдещето си, за познание по Библията. Бог да те даде дарове, таланти, за България да се молиш. Бог да премахне тази тъмнина и невежество в нашия народ. Народа ни да стане по-добър. Нали, народа ни не е от най-добрите народи. Има и по-добри народи. Нали, който от вас ходи в чужбина. Един от най-недобрите народи е нашия народ. Аз съм бил в 25 държави съм бил. Едни от много добрите народи са Холандия, между другото. Съединените щати хората са добри. Англичаните са много добри хора. Ако тръгнете нагоре към Уелс и към особено по селата, знаете какви кротки, докато агънци. Hello, на добрички душички. Но тук отвлез в едно село да видиш хора, да кажа, кой е тоя, бе? Кой иска тоя? Чака се, да ги почва. Те ще си бият, ще си продават, ще се разправят. Народа ни не е добър. Ние се молим и Бог да го промени, но това не е много лесна задача. И затова казва ни словото, непрестанно се молете, може да се молим и за България. За всичко благодарете. За всичките ви изпитания, които сте имали, благодарете на Бог. Господи, благодарете. Имах трудности. Колко от вас имате трудности в живота? И всички имахме. Не може да ги избегнем. Благодарим ти, Господи, че не беше по-зле. Можеш ли да бъде по-зле? Естествено, че можеш. Естествено. Някой път нещо те боли. Не свиваш се. Ами аз си спомня колко хора има с отрязани крака на инвалидни колички днес. И хората живеят. Бъдат количката, надяват се, отиват на състезание с количката. Ами ако това си ти или твоето дете, я благодари на Бога. О, трудно ми живот. Абе, сети се само, пусни си едно видео, изгледай ги. Има даже проповедници такива, знаете с този Войчич един, който той няма нито ръце, нито крака, нито нищо. Едно тяло само, нито ръце. Но човека весел проповядва само това. И ти като го видиш това нещо и кажеш, о, моите грижички. Я го виж човека, радва се. Ето, той изпълнява това слово. За всичко благодарете, защото какво е Божията воля? Това е Божията воля за вас в Исуса Христа. Какво значи в Исуса Христа? Когато живееш в Бога, Бог живее в теб, ти си в Него. Дори буквално, ти не го виждаш, но ти си в Господа. Това е Божията воля, да сме благодарни за всичко. Верно ли е това? Трябва да се научим, брати си. Трябва да изгреят тези усмивки на нашите лица. Може ли? Я по една усмивка всички. Я се усмихни, бе си един чудесен човек. Може ли да се усмихне? Я се радвам, Господи. Усмихнете се, защото ни предстои небесно царство. Ако ви кажа, че ще ви правя снимка, ще се усмихнете. Без да ви разсмивам. Иначе ние лесно може да се разсмеем. Добре, докато я по една усмивка. Усмивки. На някой, един въпрос, някой трудно ли му е да се усмихне?
Има ли голяма мъка в живота ти, ще се молим за тебе, Господ ще премахне. Ако имате такава мъка, елате напред. Но дори и тогава се напани и се усмихни, защото мъката ще мине рано или късно. Ти ще отидеш в небесното царство. Амин. И аз се усмихвайте сега. Усмивки, радости, радостни. Децата са, между другото, пример за това. Виждате децата колко са наивни и си хили. Ако знае какво го чака, ако знае това малко дете какво го чака, докато стане на 90, то е радостно. Е, така трябва да сме ние сега. Усмихвай се, защото има кой да се грижи с теб. Има ли нужди, за които да се молиме и да предложиме сестри? Брати, казвайте бързичко, ако имаме нужди. Да. За Вили да се молиме, Бог да я пази, да има леко раждане. Молиме се за Вили, Бог да помаже утробата и всичко да се роди в нея чудесно детенце, здраво. Амин. Така, добре, някой друг? Има ли? Амин. Молиме се за сестра Вили, Бог да ми изцели. За мен. Сестра Танче. За брат Мит. За брат Митко се молим също. Добре, други казвате бързичко. За мен е брат Доми и за моя дом. Да. Даниела. Даниела, да. Даниела. Значка в Камърна, значка. Да, добре, всички тежки болести. Помолиме за Ваня, че е била добре. Добре. За Ваня, добре. За майка ми, баба Райна, Бог да и да... Баба Райна, Бог да и да остане. Ние си имаме на баба Райна в небето, ще се видите един ден преди нас. Да й кажеш много поздрав. Да. Асия, да, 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 да. Асия, Бог да изцели съвършено. Сме в съгласие. Бог да нареди така работа. Да, добре. За мъдрост, за търпение, това амин, амин. Много важно. Всеки трябва да се научи да имаш търпение в теб. Усили го. Виждаш, че той някой си те нервира да видя. Я ти пусни търпението да видиме. Нали ще бъдете нервиране? Никога няма търпение. Защото търпението от Святия Дух. Добре, други? За сестра ми Цеца чутре влиза в трета болница. Цеца, добре. Други? Кети беше. Добре. За студентите и бригадите. За студентите, добре. За строителите. За нашия молитвен дом. Добре, друго какво, брати си? За всички деца, които ги чакат матури сега и завършват. Амин, амин. Какво ще правим си? Да? Това е. И затова казва, че трябва да се превърнем като децата. За матурите, добре, други? За съвършено изцеление на Ильяночек. Айде, чао. И за мен. Тръгваш колата ли ти сега? Да. Добре. Друг някой? Брат Томи на 15-ти ми постои и спи. Добре, Жилинчо. И спи. Да. Ще правим? А да се молиме. Такива са сладки личици. И вижте, ние сме били всички така. Ние трябва да запазиме част от този характер на детето. Детето има нещо много особено. То е склонно да реве, нали? Обаче след това за 10 минути забрави всичко. Децата не са злопаметни. За разлика от нас. Ние някой нещо ни каза, а сега ще го оправя. Или тая сега ще види някой аз. Малко общо, обаче всичко това, което ни предстои, което знаем и не знаем, Бог знае, да имаме добър успех. Амин. И да сме верни. Амин. Добре, добре, казвате други. За България. Молим се за България. България да стане християнска страна. Амин. Абсолютно сме се върни. Слушайте, какво ще ви кажа. Ако ние това не го искаме от Бога, дявола иска България да стане арабска мюсулманска страна. Кой ще надвие? Това ли искате вашите деца, внучите, да ходят на жамията? А? Това ли искаме? Трябва някой да застане и да се моли активно, защото иначе дявола иска обратно. Дори Македония да станат християни, защото те са българи, обаче да, да, е предначено. Да речем за България, пък и за цяла Европа.
Тоест, мусулманството е за Буда. Колкото и да си има добри хора между тях чудесни, но самото учение е лъжливо. Затова ние не искаме децата ни да са в такова лъжливо учение. Добре, някой друг. Има ли? Добре, добре. Амин. За Англия, добре. Други. Всички болки от диабет и за населението на всички. Амин. Амин. Добре. Молим се за тебе също. Да. За всички нужди, които са предложени, брат ми, Бог да ни даде вяра, да ни прибави вяра за всичко това. Ето това е. Добре, други казвате бързо всичко. Благодаря всички братя. Да. Замолим всички братя. И на и теб също. Нали така? Добре. Нека да се изправим тогава, да се съгласиме и за всички останали нужди, някой ако ни е поръчал за молитва, да се молим за него. Бог да го благослови, Господи, в името на Исус. Нека се хванем за ръце, сестри и братя, колкото е възможно. Господи, в името на Исус, ние се съгласяваме и желаеме, Господи, ти да излееш огромната си благодат първо върху Вили и тя да бъде помазана много, за да получи съвършено раждане, благословено детенце, здраво, живо. Молим се, сестра Вили, съвършено да изцелиш. Брат Митко също. Привдигни, сестра Вили, Господи, тя е чудесен твой съсъд, употребявай мощно на делото си. Молим се също, сестра Данчи, за нейните нужди. Молим се и за другата сестра Данчи, съвършено да изцелиш мъмреви заболяванията в името на Исус. Молим се за Ваня да изцелиш, молим се за Райна, Господи, да бъде съвършено изцелен. Ние сме съгласи и за Асия, Господи, не допускай Асия да страда, ние желаем Асия да бъде развързан от всякакви страдания, от мъки, от болести, които я държат. Смъмреме корене и силата на дявола и този дух на болест да се махне от нея в името на Исус, Господи, развържи я, бъде съвършено изцелена. Молиме се за сестра Цеца, да бъде с нея в болницата, съвършено да изцелиш. Молиме се за мъдрост, за Кет и се молиме за изобилно и благослови. За всички наши деца, които са било ученици, студенти, предстоят им изпити, матури, студентски сесии, аз се моля да излезеш по мазания на мъдях, изобилно да ги благословиш. Молиме се за нашия молитвен салон, благослови Господи, да го завършиме. И също дай благоволение във всички съседи, околни комши, Господи, молиме се с тях, благославяме ги, премахни омразата от техните сърца и дай любов към Тебе в техния живот. Молиме се за Ночева да изцелиш, молиме се за нуждата на Жулянчо да я благословиш. Молиме се за това, което предложи брат Христо, благослови го в името на Исус, всичко нейното беглото предложение за успех и за благословение. Молиме се да излезеш Твоето помазание, за да може да проповядваме Твоето слово без страх и без задръжки. Молиме се за тези, които ходят в Англия, благослови ги. За повече вяра се молиме, за цяла България се молиме, България да стане християнска страна. Аз се моля, Господи, да спреш набезите на всички антихристски сили, които желаят да отвлечат народа ни, да направят безбожие народ, който да не знае какво прави и как живее. Моля се, България да стане вярващи, хората да се обичаме и да те търсиме, да чувстваме твоето безценно присъствие. Благодарим и ти, святи душа, благодарим и ти, Боже, за всички пастори, колеги, тези, които по някаква причина са влезли в дълбока завис. Молим се, покажи милост, Господи, за да не пострадат. Благославяме ги в името на Исус. Ние се молим и за всички останали, които имат мъдрост и злей помазани, благодат върху всички служители и да има единство между църквите, за православната църква и служители, се молим за католическите църкви, за всички църкви в лицето на света се молим. Благодарим ти в името на Исус. Ти благодарим, Боже. Нека заедно да кажем, Господи Исусе, Господи Исусе, благодарим ти, благодарим ти за това, че си жив, за това, че си жив, за това, че ни чуваш. За това, че ни чуваш. Моля ти се, Боже, моля ти се, Боже, изцели ме,
Исцели ме от всяка болест, и от всяка немощ. Болест, напусни тялото ми. В името на Исус. Аз съм изцелен от раните на Господа. Развържи ме, Боже. В името на Исус. Всеки нечист и болестен дух. Благодаря ти, Господи. Благослови мене, семейството ми, близките ми, приятелите ми, сънародниците ми. В името на Исус. Употреби ме мощно, Господи. За Твоето дело. Благодаря ти, Боже. В името на Исус. Амин. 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 Слава на Бога! Нека да седнем още секунда, мъничко. Нека да седнем, във времето сме влезли. Слава на Господа! Бог ще ни употребява мощно, ние ще го намираме през целия ни живот. Ще намираме утеха, непрестанно се молете, всичко благодарете, винаги се радвайте. Това е Божията воля за нашия живот. Господ ще ви благослови и финансово. Не дайте се притеснява за това. Той знае как. Днес е едно чудесно слово, казвам, брат Оги, когато Господ те изцели. Колко от вас сте имали изцеление? Всички. Колко от вас се интересувате как точно стана това нещо? Ръка ли бръкна вътре, махна тумора? Или нещо в кръвта, Бог инжентира някаква химия и всичко се прави. Интересува ли ви това? Не стана някакви. Същото важи и за нашето земно благословение. Ние все си мислим, как ще стане сега? Как ще дойде? Тук ли ще дойде, оттам ли ще дойде и се притесняваш. Важното е, че ще дойде. Той знае как да те благослови. Вярвайте, както за изцелението, пример е много силен. Ти не мислиш как ще те. Важно да те изцели, да не те боли, нали така? Бе, така и тук, не дай го мисли как ще става. Господ е достатъчно сили. Ти като искаш да дадеш на детето ти един шоколад, какво правиш? Какво правиш? Ти правиш така, че ако ще шоколада да го пуснеш през 10 деца, да стигне до детето ти, детето да знае, че от теб и то да каже благодаря ти. Нали така? Така прави и Бог. Той иска да те благослови. Той ще направи така да завърти нещата в живота ти, за да може да ти помогне и да те благослови. Сега ще имаме нашето дарение и ще вярваме на Бога, който преумножава финансите в нашия живот. Ние никога не можем да станем без финанси, защото Той е верен и Той не може да излъжи. Не, че ние ги обичаме финансите, не ги обичаме и няма да ги обичаме. Но ние ще обичаме Господа, който ги умножава, за да може да ги използваме за Неговото дело. Амин. Господи, в името на Исус, преумножи финансите в живота на всички християни. Ние ти благодарим за това, че ти не си не оставил нито гладни, нито жадни. Благослови всички сестри, всички братя да преливат, да имат достатъчно и също да бъдат сеячи на Твоето дело, на Твоето царство и да сеят по много в името Исус. Амин. Амин.